видял, че майка му прала гащи вечерта, нещо са изтървал. И другия ден не отишъл на училище, защото дома и са над гащи. И другия ден учителката взела да му се кара, викала, защо отсъства? Вчера викала ми майка ви панталони. Гащите ми изправи, бяха мокри, не мога да дадат. И другия ден гледа, като тръгнал на училище, минава край тях, гледа на простира, два чифта гащи. Съхнат се върнал и рекал, мама, тя се изправя гащи и няма да учим. Не отидал на училище. Мисля, че се съхнат гащи. Тя не е била като вас. По 7 гащи на седмица. Понеделник, вторник, сряда. Колко може да пращаш? Да, аз Не е толкова силна лупата, ало. Къде толкова силна лупата? Кажи. Ще пращаш ли някакъв телефон? На женския пазар в Църква. Кой е бил там? Кой е бил там, бе? Кога се бил там? Това знаеш как мога да е проста тази песен? Какво си продавал там? Ало? Тиор, пътика да взимал там? Покари пръчи, бе! Аре пръчи, бе, Няма Windows is shutting down. Няма Windows shutting down.